Това е най-ефективното упражнение за дишане от 36 вдишвания, което може да облегчи стреса само за 10 минути. Моля, следвайте воденето за визуализация и се опитвайте да спазвате темпото на дишане, за да постигнете най-добрия релаксиращ ефект. Първи път вдишване. Дълбоко си представете, че се намирате в зелена гора, цялата около вас обгърната от спокойствие. Издишване леко, свалете раменете, като листа, които леко падат на земята, усещате стабилност. Втори път вдишване бавно, разширете гръдния кош, оставете гърдите изпълнени с синьото езеро, спокойно и меко. Издишване бавно като вълни преминаващи, отпуснете раменете, нека напрежението се носи по вълните. Трети път вдишване, дълбоко вдишване, усетете свежия, утринен въздух, влизащ през носа в сърцето ви. Издишване бавно, оставете раменете да се отпуснат, като че махате утрината мъгла ясно и светло. Четвърти път вдишване, си представете бяла светлина, която мека влиза от върха на главата, създавайки сигурен и стабилен бариер. Издишване, отпуснете раменете, усетете протекцията на тази светлина, всички смущения постепенно се отдалечават. Пети път вдишване, като че вдишвате енергизиран вятър, който прави гръдния кош изключително силен. Издишване, отпуснете раменете, нека външният шум постепенно изчезва, запазвайки вътрешния мир. Шести път вдишване бавно, усетете топлината, която се разпространява от кръста нагоре. Издишване, оставете раменете да потънат в земята, като че се връщате в топъл пристан, в безопасност. Седми път вдишване, като че вдишвате облак, ефирен като дим, правейки гръдния кош лек. Издишване, отпуснете раменете, усещайте как тревогите леко се отнасят по вятъра, постепенно отдалечавайки се. Осми път вдишване, меко си представете под слънчевата светлина златни вълни от пшеница, които се вдигат и падат във вас. Издишване, следвайте сърцето, отпуснете раменете, нека напрежението като озряла пшеница леко свежда глава. Девети път вдишване, си представете, че стоите върху здрава скала, вдишвайки увереност и подкрепа. Издишване, отпуснете раменете, оставете прекомерните грижи да се разтворят с дъх, запазвайте стабилност. Десети път вдишване, пролетният въздух, който съживява, изпълва цялото ви сърце. Издишване леко, нека раменете потънат в настоящето, сякаш сте в тих градина. 11 път вдишване, си представете, че сте йога на върха на планината, вдишвайки тежестта и мъдростта. Издишване, раменете усещат стабилността на скалните пластове, пътувайки към покоя. 12 път вдишване, разширете гръдния кош като море, обхващащо вълните, носещо безкрайна търпимост и простор. Издишване като отливна вълна, отпуснете раменете, свалете цялото напрежение стабилно. 13 път вдишване. Дълбоко вдишай въздуха, гръбначният стълб се изправя нагоре, представи си, че се освобождаваш от умората като изящен феникс. Издишване. Дълбоко издишай, разстилайки всяко перце и нека умората лети с вятъра. 14 път вдишване. Дълбоко вдишай, нека въздухът като ясен поток напои всичките ти клетки. Издишване, нежно издишай като скала твърда, пропусни цялото напрежение. 15 път вдишване. Почувствай дъха като слънчев лъч, меко прониква през пръстите, прониквайки в сърцето. Издишване. Като вятър, който минава, леко избутва всичката умора. 16 път вдишване. Дълбоко вдишай. Въздухът на утринната роса
Представи си освежителния готин се, който пътува до пръстите на крака. Издишване. Дълбоко издишай като корен и дълбоки пусни всичката умора. 17 път вдишване. Бавно нека енергията на слънцето проникне в тялото и духа, излъчваща светлина. Издишване. Бавно издишай, разцъфвайки, танцувай с вятъра, без потискане. 18 път вдишване. Почувствай нежния вятър, който минава през тялото, носейки нови възможности. Издишване. Дълбоко издишай, отдай се на свободния вятър, освободен от всеки натиск. 19 път вдишване. Бавно вземи свеж въздух, представи си вълните, които обливат плажа и с това отпускат краката. Издишване. Леко издишай, освободи се от всяка ограничение, отдай всичко. 20 път бавно вдишай безкрайността на небето, като облаци, плуващи в сърцето. Издишване, бавно издишай, остави небето да разпръсне всичките грижи. 21 път вдишване. Дълбоко вдишай, започни да си представяш, че си утринна звезда, стабилно блестяща. Издишване, сега бавно и контролирано издишай, позволявайки на светлината си да се освободи спокойно. 22 път вдишване. Бавно вдишай свежия вятър, нека всяка клетка в теб се напълни с енергия. Издишване. Меко освободи цялото напрежение, оставяйки спокойствие в себе си. 23 път вдишване. Почувствай ритъма на тялото и дишането, като нежен танцор, летящ леко във въздуха. Издишване. Бавно издишай, меко нежно, позволявайки на стреса да се разтопи като дим. 24 път вдишване. Дълбоко вдишай, започвайки да си представяш, че топъл слънчев лъч бавно изгрява зад теб. Издишване. Сега бавно и контролирано издишай, като същевременно се освобождаваш от всички въображаеми съществувания, оставяйки въображението си да почине. 25 път вдишване, дълбоко вдишване, свеж въздух си представи в тялото ти като здрава защитна стена. Издишване бавно, освобождаване на въздуха, същевременно на всички напрежения от защитата, нежно остави ги. 26 път. Усещай свеж въздух като сладък червен здрач, който изчиства всеки ъгъл на тялото ти. Издишване плавно, издишване, леко освобождаване на затвореното в тялото напрежение, остави го да се носи с вятъра. 27 път вдишване, дълбоко вдишай утринния приятно хладен въздух като чуждестранна сила, която укрепва аса ти. Издишване, бавно освобождаване на напрежението, си представи всички буйни реки, завършващи в широкия океан. 28 път вдишване, силно поеми повече енергия, усети дробовете си пълни с живот. Издишване мощно, издишай, освобождавайки всичко неудържимо притеснение, остави го да си отиде с вятъра. 29 път вдишване, дълбоко вдъхни, свеж въздух, си представи цялото ти тяло обвито в сладко слънце. Издишване, бавно и леко, издишай, остави безпокойството и съмнението едно по едно да се разтворят и да се разнесат с вятъра. 30 път вдишване, дълбоко вдишване, спокоен нощен въздух, си представи съпротивлението в дълбочината на духа бавно се разтваря. Издишване, дълго издишване, омекотяване на стегнатостта в сърцето, остави я бавно да се плъзне. 31 път вдишване, бавно вдишване, усещай обграждащия тялото ти, широк свят, ярък, свеж. Издишване, дълго издишане, остави умората да се носи с вятъра към далечината, остави духът да се утеши.
32 път вдишване. Дълбоко вдишвай, си представи спокойно езеро, тихо, стабилно, което отразява света в сърцето ти. Издишване. Бавно освобождаване на напрежението, като леко движение на езерото, остави вълните да се разпръснат. 33 път вдишване. Дълбоко, разширяващо вдишване, си представи топлото слънце, пробиващо през облаците, озаряващо всяка клетка. Издишване. Бавно издишване. Остави всяка тревожност, като сухи листа, един по един да паднат. 34 път вдишване. Дълбоко вдишване. Въздух, остави дробовете си пълни, със свеж въздух, като чист планински поток, който увлажнява всяка клетка. Издишване. Бавно освобождаване на напрежението, като планински поток, който тече през хиляди планини и реки и накрая се връща в морето. 35 път вдишване. Меко въвеждане на пролетната свежест на цветовете на прасковите, усети свежестта на живота, изпълнен с кураж. Издишване постепенно, издишай. Остави тревожността в сърцето си, като падащи червени листа, леко да паднат, носейки гореща вълна. 36 път вдишване дълго, вдигни глътка, въздух, усети дълбоко в себе си, спокойното и ясно езеро. Издишване дълбоко, издишай въздух, освободи напрежението в сърцето, нека объркването да се разсее. Сега, след като вече сме завършили 36 упражнения за дишане, всичко, което е необходимо, е да правите 3 пъти дневно по 108 вдишвания и издишвания, за да активирате ядрото, да отпуснете тялото и ума си и да просветлите сърцето си. Ще се видим следващия път.